определя в какъв радиус, примерно на 160 км може да живее родителя, при когото са децата, така че по този начин да не се пречи за нормални взаимоотношения с другия родител. Или ако децата бъдат отведени по-далеко в друг щат, това може да се приеме от съда като опит за отвличане, а при международни бракове, както е при мен, ни разделя океан и дистанцията е много голяма, така че за нормални взаимоотношения с детето не можем да говорим. И според мен в подобни случаи се прилага Хагската конвенция и с нея се преодоляват различията в законите на двете държави в полза на детето. Това къде са родени децата няма значение, както в моя случай, така и в случая на господина. Според мен връщането на децата в Полша не трябва да предизвиква за палянковски демонстрации пред чужди посолства и да поражда патриотични чувства в България. Според мен предаването на децата е трябвало по някакъв начин, може би е трябвало по някакъв начин да посредничи агенция за закрила на детето, може би е трябвало предварително да бъдат проведени разговори с децата, бащата и роднините в България, да им се разясни, че трябва да бъде спазено решението на съда. И неприемливо за мен е поведението на бащата, ако той искал да опази психиката на децата и да не остави травма от тях, той е трябвало да седне и да им обясни, че те трябва да се съгласят с решението на съда. Ето, господин Петров, това е нещо много важно, което казвате в момента, и то като баща, който пак ще кажа, не може да вижда сина си, който живее в България и вече е на 6 години. Вие го казвате не като страничен наблюдател, като човек, който е в също много трудна ситуация по отношение на неговия син. Нали? Да, така е. Аз не познавам сина ми. Аз не мога да говоря с него, аз не знам как той изглежда. И затова искам да кажа, че сцената с лягането пред колата за мен е непонятна, както и думите, с които наричам майката пред децата, са неприемливи. Поне по тукашните разбирания. Аз прекрасно разбирам какви са били чувствата и емоции на този баща в този момент, но въпреки всичко смятам неговото държание за неправилно. По отношение на действие на полицията, може би е трябвало да отложат вземането на децата на друг ден, за да не правят това шоу. Как си обяснявате интереса към вашия блог? Възможно ли е наистина сравнение между вашия случай и този в Остановград? Наистина ли след излъчването на тези кадри имате много често влизания в блога? Търсят ли ви хора за коментари? Ами какво стана? Интересът към моя интернет сайт се дължи на това, че започнах да пускам информация в електронните медии, там където вървеше дискусия по случая. Най-много коментари сложих в Дневник, после в Медиапол, Дарик и на още 2-3 места. И обявих, че имам подобен случай и давах линка към интернет сайта си. От други медии търсиха ли ви до този момент? Не, други медии не са ме търсили. Търсили са ме няколко човека. Успяха да ме намерят чрез интернет. И случай е подобен, разбира се. Става дума за международен спор между двама родители за техните права, детайлите и подробностите са различни. И аз оспорвам решението на моята бивша съпруга Мила Георгиева или вече Лазарова, както знам се нарича, за да задържа сина ми в Кристофър Петров в България, независимо от това, че има бракоразводно решение на български съд, на което бракоразводно дело аз отказах да присъствам. Аз никога не съм давал съгласие синът ми да живее в България и считам, че моите права да виждам детето ми са силно усъкътени по силата на това решение. Мила е нарушила много закони на САЩ, от които българският съд не се интересува и не взима под внимание. Аз живея в САЩ от 11 години и за тези години съм си ходил само 3 или 4 пъти за по 2-3 седмици. Моят син е раждан в САЩ и поражение американски граждани. Това, което аз бих искал е той да израсне тук. Аз съм дал съгласие той да стане български гражданин, но никъде не съм давал съгласие да живее там. Сега, тъй като няма да можем да влезем във всички детайли и подробности по вашия случай, но пък той е достатъчно добре описан. Интересно е да се чуе и мнението на хората, замесени от българска страна в вашия казус, но на мен наистина ми се иска да останем в полето на сравненията и на това, което можем полезно да извлечем като поуки. Защо решихте да разкажете историята в интернет и чрез този конкретен случай да видим, да кажем, Хагската конвенция? Ами, тук в САЩ никой не може да повярва на моята история. Не вярват съди, не вярват и адвокати. Никой не може да повярва на правния абсурд, в който се намирам аз в България. Това е начин да дам гласност
първо в България, после и в САЩ, така че някой да повярва. Искам тук в САЩ... Вярвате ли в българското правосъдие? Лесно ли е преводила българската законова реалност? Ами ще ми се да вярвам в българското правосъдие. В край на краищата то не се представлява само от няколко съдебни изпълнителя. Защото и във вашия случай всъщност има конкретно заместени и частни съдебни изпълнители, които според вас затъмняват картината на справедливостта, така да се каже. Да, така и единият от тях е роднина или брат на моята бивша жена, другия, доколкото разбрах скоро, е него съдружник. Също така съм правил оплакване с имейл до комисията по етика на частни съдебни изпълнители. Текстът го има на сайта ми в интернет christopetrov.com, но отговор нямам. А тук в САЩ, например, винаги получавам отговор на въпросите на Държавния департамент още на същия ден чрез имейли. Понякога съм си обменял с тях по няколко имейла. И когато става дума, накрая се питам, кое е правосъдието, което по-добре ме защитава или се опитва да защитава интересите ми, коя е държавата, която се опитва да ме изслушва и разбере. Не мога да разбера в кое правосъдие да вярвам. Едното законодателство обаче иска и се опитва да ме изкара виновен за винаги и зависим за винаги от една взискателка, чиято етика и действия са много спорни. Взискателна в смисъл тази частна съдебна изпълнителка, която... Не, взискателката е моята бивша жена. Взискателката е жена ви. Да, така е. В момента какви стъпки предприемате, за да знаем какво бихме могли да проследим като казус? Ами това, което съм направил, аз съм подал молба по Хагската конвенция за достъп до сина ми и всеки може да я прочете на www.christopetrov.com. Молбата е подадена чрез Държавния департамент на Съединените щати. Държавният департамент на Съединените щати очаква вече повече от 2 месеца от отговор от българските власти и 1 месец след подаването на молбата беше отправено запитване за статуса на молбата, но отговор не знам да се е получил. И както ми е известно, след получаване на доклада, посолството на САЩ би трябвало да заведе в София дело от мое име по Хагската конвенция и ще следи дали то се води честно. И аз се надявам след това дело да имам възможност да разговарям за пръв път с сина ми, както и да отпадне забраната върху паспорта ми да напускам България. И се надявам, ако някой е превишил служебните си задължения, да бъде наказан според закона в България. Благодаря ви, Христо Петров. Един също сложен казус, става дума обаче за подобен аналогичен случай. Христо Петров, който не е виждал вече 6 годишния си син, след като той е доведен от майката, с която Христо Петров е разведен обратно в България. За разлика обаче от Асеноградския случай, Христо Петров има молба по Хагската конвенция за правото да вижда сина си и правото сина му да вижда баща си.